Да. Трябва да хали. Та здравейте. Ще направя едно обръщение към бати Бойко. Бати Бойко, аз няма да тъпусувам, няма да ругая. Като другите. За тази карантина, виж Испания как помагат. Сега ще ти покажа. Бати Бойко, виж яйца. Виж червения кръст. Гледайте се. Мляко, два стека. Гледайте. Червения кръст. Сега. Вижте. Макарони. Гледай. Какао. Гледай, по две. Бати Бойко. Гледай. Препарати. Гледай. Шампон. Гледай. Гледай. И за децата, виж. Вижте, вижте, за децата. Виж, карлавица, бати Бойко. Гледай. Гледай тука. Гледай. Виж. Ти няма да го скарам, ти е заек. Виж, заек. Как ти се? Спагети. Виж. Компоти. Гледай, чак доволю. Пастети. Гледай. Зехтин. Зехтинолю. България ще ми дадат ли зехтинолю? Ай. Кафенци. Бати Бойко. Ай, виж още едно. Компотче. Майонеза. Няма лъжа, няма и двама. Всичко това е от червения кръст. От Испания. Бати Бойко, от Испания, червения кръст. Гледай. Хубаво де. Домати на пере. Виж. Да няма място. Масата няма да си ги, бати Бойко. Да ти ги нанеде. Да. Виж, пак още на олио. Гледай. Виж. Гледай. Каритас. Каритас. Гъби. Каритас. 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 Риба в кутийки. Гледай. Риба в кутийки. Гледай, виж паста за децата, виж, паста, виждаш ли, Бойко? Оле, още има, мале, то няма да стигне Бойко, виж брашно, виж сол, виж бобет, виж риба, пак, гледай, макарони. Гледай, леща. Виж. Сладко за децата. Пак риба. Ходе. Метал е. Гледай. Ходе. Захар. Не е коста, Бойко. Гледай. Гледай. Очи са. Дай на хората в България да едат. Гледай, олито. Оли си го купи от магазина. Прави петля нагоре. Ти за 5 лева ще вземеш ли за народа да ги нараниш? Гледай. Гледай. Виж, токсиста пак за децата, виж. Какво да ми каже? Чакай, имам друго сега. И ще отпускат по 500 евро. Да. Караха закона, ще отпускат по 500 евро. Помощи. Заради коронавирус. Виж, Бойко. Пилита. Гледай. Чак до пилита. Пак пилита. Четири пилита, Бойко. Четири. И ако не вярва ти,
Чак орехи! Гледай! Орехи чак! Холер! Това е пуйка! Да! Къде си? Бисквити! Виж, няма място, си слагам тука! Айде, тук ще ги сложим, бъдеш! Гледай! И туалетна хартия, иди да се бий, тя ще ви дам! Който иска има! И това бърква ще бъде всеки на 15 дена ще дават! Хората! Да, айде, приключвай. Бати Бойко да се научи, да нарани народа в България, защото като не да го избият, да го отрепят, такъв не ни трябва. Спирай вече.